Аз съм Виолета, кръстена съм на баба ми Виолетка Арсова Тодорова, която пък е кръстена така от нейната майка, когато в родното й село Раяновци са дошли две много красиви, елегантно облечени дами от София и едната се е казвала Виолета. И майката на баба ми супер много се е впечатлила от това име и така е кръстила нея и така това име стигна до мене. На тази земя съм от 41 години и се опитвам да живея, нанасяйки минимално щети. Понякога се забавлявам, ако имам някаква смешна идея, но ако трябва да съм сериозна, може би най-близката дума е похищение, защото да, когато имам идея, която много ме вълнува, не се намирам на тази земя със сигурност и живея най-вече в главата си. Темата, която не ми дава покой от едно известно време е дали тази година и кога ще мога да отида да видя на живо най-голямото ми музикално вълнение, най-новия албум на Тигран Хамасян, The Bird of a Thousand Voices. Това е митичната легенда за хилядогласния Славей, която аз така доста съм се занимавала и съвсем неочаквано за мен миналата година той извади този албум и това е нещо, което много искам да видя на живо. Нямам конкретно място или време за това. Ако аз съм отвлечена от нещо, то ще си ме накара да пиша навсякъде и по всяко време. Аз имам една книга до сега и половината съм я написала в приложението Google Keep на телефона ми, просто защото така стана и всъщност когато нещо искаше да се напише, аз го написвах където и да е. Където и да е. Писала съм на много и различни места и в много и различни времена. Искам ми се тук да кажа всички, защото се старая да общувам, но и да се пробвам в други форми на изкуство. Разбира се, не с идеята, че мога, а просто защото искам да опитвам някакви неща да правя и да, рисувам, уча се да свиря на пиано, танцувам, игра в театър, режисирам музикални клипове. Изобщо опитвам се да правя различни неща. Занимавам се и с дизайн понякога, с много неща, които са свързани с някаква друга форма на изкуство. Мисля, че това е много важно за всеки човек, който се занимава с творчество, да не си седи само в неговата градинка, а да пробва други неща, без значение дали ще се получи или не. Последното нещо, което много ме вълнува и което със сигурност ще пробвам и ще проуча е оперно пеене. Сега моят отговор е отговор на новак, понеже за първи път имам каквато и да е публикация, дори не е само книга, а публикация изобщо, което може би означава, че не съм мислила никога особено много за читателя и когато писах тази книга също не мислех за това, защото не знаех и дали изобщо някога ще успея да я напиша и не знаех дали изобщо тя ще стигне до читатели. Но всъщност мислех за себе си като читател, докато я пишех и това, което на мен би ми било интересно и какво на мен със сигурност не ми е интересно и ми е скучно и не искам да го има. Така че може да се каже, че я написах тази книга за мене си като идеален читател. Да, понеже наистина не съм си представила какви хора биха я чели, какви хора биха я харесали. Макар че получих в процеса един професионален съвет от Капка Касабова, която ми каза, че трябва да мисля за публиката и какво давам на хората с този текст и да не ги запратя в някаква адска бездна с нея, което не знам дали я направих.
бих казала, че слагам навън това, което е вътре, пускам писмо в бутилка, който го намери.